Здравейте отново, приятели на акваристиката. Добре дошли на моят канал. Искам да кажа, че ако понякога съм пропуснал да отговоря на някой въпрос, моля да ме извините. По принцип ще отговоря на всеки един от вас. Просто нужно ми е време, тъй като по цял ден пътувам. Ето вижте, записвам когато пътувам. Сега искам да отговоря на този, който ме питаше за Пелмонтохромис крибензис. Каза, че има рибки, които мисля, че са мъжки и женски. Обяснявам, аз имам клипове в по-предни видеа с видеоматериал. Ако желаете, върнете се там, ще намерите неща много интересни. Но ето аз сега ще ви обясня. Значи рибката произхожда от Африка, обитава водоемите около река Конго. Там е открита преди 100 години. Отличават се мъжката от женската, като мъжкият е малко по-дълъг и горната оперка е завита като на папагал. Женската е по-дребна с надуто коремче и по-цикламен цвят на коремчето. Когато рибките са готови за развъждане, това горе-долу става на възраст, ако добре ги гледате, добре храните, това на около година, даже по-рано. И температура примерно 25-6 градуса е достатъчно за тях. Може и в общия аквариум да хвърлят хайвер, стига да има някакво укритие. При мен хвърляха хайвер в укритията на анциструсите. Вътре пълят рибите около тръбата, влизат, завират се. Когато се задържат по-дълго време, светя с фенера и виждам дали има или няма хайвер. Когато видите, че имат хайвер, не притеснявайте рибките, оставете ги, те няма да ги закачат. До момента, в който се излюпете, тогава, ако можете направо изкарате цялата тръба с рибите в друг аквариум. Правя съм опити също да изваря тръбата с хайвера, когато го хвърлят, и двете риби направо ги варя в друг аквариум с същите параметри на водата и температурата. Също съм имал успеваемост. Може и това да е варианта за да успеете да развъдете рибката. Рибката не е толкова придирчива към храната, може с сух храна, ако имате някакви замразени храни, примерно замразена артемия, може да им давате замразен хирономус, може да им давате, ако имате житомифекс, това ги стимулира производителите и така ги предизвиква да хвърлят хайвер. Друго за рибката, какво друго мога да ви кажа? Дали, сега сещам, имаше въпрос дали е възможно да се от един пол. Когато аз искам да развера някоя рибка, значи бъркам в аквариума с кепчето, без да ги избирам едри и малки, направо фащам 10-11 рибки, без да ги подбирам само едри или само дребни, каквото влезе вътре, и така има по-голям шанс да се получат мъжки и женски производители, тъй като ако вие си купите 10 рибки и изберете най-големите, възможно е да си изберете само мъжки екземпляри или пък само женски. Затова, когато това важи за всички видове риби, всякакви живородки, харациди, каквито и да е. Когато купувате рибки и искате да имате като пораснати мъжки и женски, винаги гребайте с клепчето каквото влезе вътре. И гледайте да е нечетна бройка. Аз така просто да си бях направил като някаква традиция, като поличба, за да може да имам успеваемост. Следващия въпрос, зададен от друг от вас, беше: имам неони, имам молинези, искам да взема скаларии, дали могат да живеят заедно? Отговорът е да, могат да живеят заедно, тъй като горе-долу температурните изисквания за отглеждане са еднакви. Единствено скаларията за развъждане иска малко по-висока температура, 26-27. Но може да ги гледате заедно на около 24-25 градуса. Никакъв проблем за тези рибки да живеят заедно. Те имат почти еднакъв хранителен режим. Също така произхождат от реки в Южна Америка и трите вида рибки. Така че те и в природата живеят заедно, така че няма никакъв проблем в аквариума да се направите една комбинация от такива рибки. Толкова за сега, не се сещам за други въпроси. Благодаря ви отново за това, че сте с мой канал. Ако имате въпроси, задавайте ги. Ако не в следващото видео, то в последващото аз ще отговоря. Така че ще имате възможност да получите информация относно вашите интереси. За онези от вас, които сега впадат на канала, върнете се назад, има много видеоматериал, има много видеа от моята база в Бургас. Така ще видите начини на отглеждане, много практични съвети и неща, които ви интересуват. Ако видеото ви е харесало, знаете, лайквайте, споделяйте във вашите социални мрежи. С вас беше акваристът от Бургас.